Внимание! Предаването Баркод не сътрудничи с рекламодатели. Продукцията е изцяло финансирана от TV7 с цел да бъде в услуга единствено на потребителя. Предаването се реализира в партньорство с Министерство на земеделието и храните, Комисия за защита на потребителите и Асоциация активни потребители. Днес в Баркод ще видите: жена си купува чай с вкусна вода. Какво знаем за бутилираните води? И разговор в студиото с доктор Димитър Димитров, началник отдел Държавен здравен контрол, Министерство на здравеопазването. Здравейте! Аз съм Марио Младенов, а това е Баркод, предаването, което работи за потребителите. Как се прави чай? Вземаме пакетче чай и го слагаме в чаша гореща вода. След това очакваме водата да промени цвета си в този на чая и по възможност да има приятен вкус. Мислите си този какви ги говори? Вижте следващия репортаж на Деси Райчева. Проблема е такъв. От 10 години пия само чай. И предпочитаният от мен чай е чаят Липа. Редовно си купувам от една и съща фирма чай, който обаче, за съжаление, не знам защо се очаквам, че всеки път ще бъде с по-добро качество. То не се получава до този момент. Включително преди няколко дни даже много се ядосах и затова и реших да се свържа с вас. Направих си сутринта чай, който остана чисто бяла вода, с никакъв вкус, с никакъв аромат. Същата фирма произвежда и други чайове, не само липовия чай, който аз предпочитам. И си купувам и от тях, редувам ги чайовете, но този чай букет мога да кажа, че е добре. Има явно в него някаква билка, защото има и аромата. Докато липовия чай остава чисто бял като вода, без вкус, без цвят, без аромати. Приготвям го по всички инструкции, така както е написано тук върху самата кутийка, но не се случва. Това е производител ЕТ Георги Триов от град София. Ако искате да приготвим сега пред вас, за да видите какъв е ефект, и ще ви предложа да опитате. Ето, това е чаят от Липа. Ако искате да приготвим и от този чай, букет, защото той почти мигновено добива някакъв цвят, включително и аромат и вкус. Не мога да си обясня защо така се получава при един и същи производител, два вида чай. Ефектът е различен. А третата чаша за какво е? Третата чаша искам да ви покажа, когато си приготвям любимия ми чай Липа с домашен такъв, който е набран от майка ми и сушен. Предлагам ви сега да опитате този. Добре. Любимия ми чай от Липа. Така. Сега това, което мога да кажа, че е съвсем блед, жълтеникъв, едва доловим цвят, това, което виждам. Сега ще го помириша. Не мога да кажа, че има някакъв мирис. Билков, но Липа пък съвсем. И вкус не усещам. По-странното е какво има тук. Какво е съдържанието на това пакетче. Дали е малко количеството на самия сух екстракт от чая, дали е малко като съдържание, на това ли се дължи. Дали просто не е Липа, нямам представа. Да, този си има цвят определено, то се вижда. Мирише на билка, на мащърка. Така и сега ще го опитам. Да, този определено има вкус на билка. Някаква. Сега ви предлагам да пробваме така наречения домашен чай, който съм си набрала и сушила. Има си аромат на Липа и сега ще го опитам. Това си е класическия вкус на чая от Липа. Така, и въпросът ми към производителя е какво има в тези пакетчета, ако може да ни разясни, за да знам какво си купувам, или трябва да сменя просто производителя или друга фирма да търся. Дали пък количеството просто не е достатъчно, може би те ще направят някаква тяхна си вътрешна проверка, ако трябва да увеличат количеството на съдържание вътре в самото пакетче на екстракт.
Това е въпросът ми към тях. Какво си купуваме в тази кутийка специално? Най-евтиният чай. За него дори нямате нужда от чай. Продължение показва се по-късно в предаването. Сега темата на Баркод – бутилираните води. Нека ви представя нашия гост днес в студиото, доктор Димитър Димитров, началник отдел Държавен здравен контрол в Министерство на здравеопазването. Здравейте, добре дошли отново при нас. Да започнем с това. Има ли разлика между минерална и изворна вода? Да, има разлика, като основната разлика е в това, че за минералната вода в състава се допуска да има някои по-различни елементи, именно защото е минерална вода, тя може да е по-богата на флуор, може да е по-богата на други елементи. И разбира се, минералната вода задължително произхожда от водоизточник на минерална вода, който е обявен като такъв, признат е като такъв. Докато изворната вода, тя по същество също е питейна вода, вода за задоволяване на нуждите на човека, но тя не произхожда от минерален водоизточник и тя по своя състав и качество трябва да отговаря на изискванията за питейната вода. Тоест, най-лесното, което трябва да знаят зрителите е, че в минералната вода може да има някои по-специфични съставки, които са разрешени в определени граници да ги има. Има една опция за производителите. Имат право да, чрез по химичен път, да премахнат сярата от една минерална вода. Другите съставки, кои са, за да може да бъде по-добре приета от потребители? Точно така. Законодателството, което в България е хармонизирано европейско законодателство, няма разлика между правилата в Европейския съюз и в България в това отношение. Допускат се от минералните води да бъдат отстранявани някои неща. Това са най-често съединенията на сярата, както казахте, но могат да се премахват и съединения на желязото. Ако има в самата оригинална минерална вода арсен, също може да се премахва, или пък манган. Това е допустимо в момента да се прави чрез озониране на минералната вода, което е една от много малките разрешени обработки, които изобщо се допускат за минерална вода. Тези обработки, разбира се, когато някой производител иска да ги прилага, неговата вода трябва да е показана за такава обработка. Не е въпроса на негов личен избор дали ще прилага такава обработка или не. И затова има една специална процедура, която се извършва с Министерство на здравеопазването, и когато тази процедура бъде премината, те имат право да обработват водата. Много важно е да се знае, че освен това, когато на тях им е разрешено да извършват тази обработка, на етикета винаги трябва да има надпис, текст, че примерно на водата е извършена разрешена обработка с обогатен с озон въздух. Именно за да знаят потребителите, че това е една минерална вода, която е претърпяла и някаква, макар и разрешена обработка. От тази химическа обработка има ли някакъв остатък, който би трябвало да ни притеснява в самата вода? Не би трябвало да има, но в законодателството е предвидено едни специални съставки да се контролират, ако водата е преминала през такава обработка. Това е дали има наличие на остатъчен озон във водата, бромати и бромоформ, за които са много строги и стриктни допустимите норми. Производителя трябва сам да контролира тези неща, но в допълнение на неговия контрол, ние като контролни органи също правиме проверки и в предприятието, и на пуснатите води на пазара, които знаем, че са озонирани точно за тези неща. Какво трябва да ни говори наименованието натурална минерална вода? Тоест, тази вода не е обработена ли е, или е обработена и липсват именно като съставки сяра и останалите, които правят водата много по-тежка? Не, малко по-друго е обяснението. Натурална минерална вода, това е съчетанието от трите думи. Идва да каже, че това е точно минерална вода, бутилирана минерална вода. Тоест, това не е изворна вода, не е трапезна вода. Допуска се дори да е извършена обработката, водата да се нарича натурална минерална вода. Просто, тъй като за самата минерална вода трябва да се спазени много изисквания, освен това, което го говорихме вече за обработката. Тя трябва да е свързан водоизточника с твърда връзка с предприятието, не може да се транспортира с цистерна до предприятието. Много минимален обем обработка се допуска, но това е. Думите натурална минерална вода, това е термин, който е дошъл от европейското законодателство и той не означава нищо друго, освен че това е бутилирана минерална вода. Ще говорим след малко за етикетирането на тези води и как да изберем правилната вода за консумация за нас. В магазина се продават различни видове минерална вода, трапезна, минерална и изворна. Знаем ли каква е разликата? Вижте анкетата на Милена Воденичарова.
Каква вода предпочитате да пиете? Минерална, изворна или трапезна от бутилираните? Без значение. По-често минерална, честно казано. А въобще гледате ли като си купувате бутилирана вода каква е? Не. Да си призная, не. Минерална вода. Не ви ли притеснява, примерно, че има минерали много в нея, че може да се натрупват в организма? Не, аз не пия всеки ден минерална вода, не ме притеснява това нещо. В принцип, минерална. Що? Защото не знам, смисъл, минералната най-много ми харесва трапезната. Минерална. Не откривам голяма разлика в вкусовете. Някакси 50 на 50 сменям ги така, и минерална, и трапезна. Ами аз ги редувам всичките. Минерална, изворна, трапезна, какво дойде? Тя минералната вода е... Качествата са и добри, когато в момента пиеш, когато консумираш директно от извора. Да, след това, след 24 часа няма вече тия свойства, които има, така че след това става трапезна. Нито едно от всичките. Защо? Такава е традицията в семейството. А иначе чешмяна вода ли пи? В повече случаи. От тук ли сте? От София? Не, от Плевен сме. И там водата е по-чиста, отколкото в София, така? Предполагаме, че е по-хубава от вашата. В София най-хубаво казват да се пие от Рилски водопровод. Изворна вода, от извора на Витоша. Гледам да не е най-съща. Да ги сменям постоянно. Защото разнообразието е много важно за това.